Здравейте, казвам се Майя Карамфилова, директор съм на Средно училище Летец Христо Топъркчиев в град Божурище, едно от най-големите училища на територията на страната и едно от най-големите в София област. В училището учат почти 740 ученици, работят над 80 педагогически специалисти. В проекта реших да се включа, защото от доста време знам, че имаме нужда от нов сайт и от нова визия. Това обаче е доста скъпо удоволствие и когато разбрах, че това е безплатно, ми се стори добра идея. Ползите от обновения сайт са, че има модерна визия, изглежда добре, лесен е за работа и се надявам да бъде още по-посещаван от родители и хора, които се интересуват от нашето училище. С навигацията в новия сайт се справяме изключително лесно. Бутоните са много добре разположени, така че всеки, който търси някаква информация, може лесно да я намери. Смятам, че всяко училище или детска градина трябва да имат сайт, защото това е модерният начин всяка образователна институция да покаже дейността си, да се похвали, да си направи реклама и изключително модерно и съвременно. Смятам, че направата на нов уебсайт е изключително полезно и позитив за всяка една образователна институция, защото чрез него се рекламира, дава възможност и на учениците си да покажат какво правят, по какви проекти работят, така че училището да стане още по-привлекателно. Досегашен уебсайт беше изключително устарял, грозен и като дизайн, и като функционалности, докато новия ни сайт е много приветлив, много лесен за работа и смея да кажа много красив. След обновяването на сайта, колегите го харесват изключително много, родителите също, а учениците, особено от гимназиален етап, са очаровани от дизайна му. Никакви предизвикателства не сме срещали. Имахме много добра комуникация, главно по имейл. Екипа на фундацията е много контактен, много комуникативен. Връщаха ни изключително бързи обратни връзки. Търсеха от нас обратни връзки, което е много важно за доброто партньорство. Смятам, че уебсайта е изключително важен за комуникацията между учители, ученици и родители и смятам, че в съвременното ни общество това е бъдещето. Да си комуникираме чрез сайтове, да се информираме чрез тях и съответно да даваме обратни връзки. Чрез сайта на училището учениците, учителите, родителите могат да получат информация както за историята на училището, за екипа на училището, за личното портфолио на всеки един педагогически специалист, така и да се информират за новините, за събитията, които се случват в училището. Няма по-лесен и по-гъвкав начин за комуникация. Бих препоръчала на други училища и детски градини да се включат в подобен проект, не само защото ще им бъде безплатно обновен сайта, а и защото ще получат възможността да работят с едни коректни партньори. Даже съвсем наскоро препоръчах на двама мои колеги да се свържат с фундацията и ги уверих, че ще получат един качествен и добър продукт.